Така, би трябвало сега да сме на живо. Как сте, хора? И нека видим какво ще правим днеска. Секунда. И днеска ще цъкаме бая личка. Искаме се отвори повече време. И да отидем. Ще цъкаме някакво нормалки, после будмо и те. А защо не ми взеш, че стримвам подолете? Сайтове са бъхти. Окей, а стрима не ми излиза. Сори за някой коментар, ако не го прочитам, просто не може, нищо не ми излиза на стрима. А, излизаме. Добре. Стартваме. Пишем ми мирт, защото искам да се дигнем зеда. Тъй като ли трябва... Едно токен само. Да не плече. Ай, митлей на ръкъв е мален, о, голям мен бе. Плат, тройка, да имат миналата година. Ей, как върлям телефон от това. И сега да не се окажа, че друг ще ми взема мина. Окей. И, да, днес цял ден се опитам да взема някакъв токен, но не ми се получава. Антоп, тук ви почнаха да скарат за топ, кой ще е. Дай ми се бай топ, сега ще видя. Да, топ е... А не? А топ е Тим. Нямам да се и сапорт. А, да, да. Зад мен. Репорът е тема. Тия са премейди. I'm top noob. Смешници. Така вече един човек... А, изписам един човек, след това изчезвам. Я, това е бил някакъв музик. Ето, както винаги аз ще пиша мит. Мит, мит, така, дава ти. Гле, колко ми да съм писал така. Май няма да се пикне този шутфак. Окей, пикне се под. Ти има лице, добре. Още няма. Сега гледа един човек, окей. Абе! Бъгъв стрим. Не мога да колко гледат бъгъв. Абе, който има да пише коментар, да пише, аз ще го гледа, ще му отговоря. И днес ще цъкаме бая лекички, защото... Не виждам как ще дигнем зеда толкова лесно. Да, сега гледа един човек. Интересно ми е защо не пишат в чата нищо. Ето ти бъговия стрим. И аз съм срещу... О, имат новата Raven. Как ска... Как с... Даунер... Брайнгер... И аз съм срещу... О, не, изгорелия приятел. Що се изгорява, печеля. Изгорява се го напоследък. Един човек ба помоли да не са толкова кратки стримовете, но аз му казах няма как. Просто няма как да са толкова... По-дълги имам предвид. Тъй като... Как да го кажа? Няма как ползва се по-дълги стримовете. Тъй като съм сам, доста ми е скучно. Като цяло много не ми се играе и самичък. Вън чай стари толкова позорче, вънка се чуват някакви странични звуци. Така. Странични звуци. Се настанем тук на тоя хубав стол. И да видим. Колко ще падаме тоя път. Моля ми, направо супер много ме срам, че слушам тия звуци. Добре, имат ръка, хаях, бранд. Той изгореля ще стънва бая. Но той пък го играе с Thunderlord.
Той пасивам също. Също прави нещо на пасива на Брант, но... Не бих... Не ме кефи пасива на Брандла. Ома какво говоря, аз голям Брандла. Как ще не ме кефи? Много готин чемпион. Имам предвид, че пасивно не е толкова силен, отколкото ако е с Deathfire Touch, че му е по-добре. Но зависи, ако иска да лей демидж с Thunderworld-а, що не? Riven Jungle. Много поредна игра с Riven Jungle, се падам. The fuck? Как се бъгна с Riven? What the fuck, бак ти бъгавото стримч. Един човек не гледа, добре. Добре, помисли, нормално е така. Почваме да денсиме на спама. Денс. Той път ще постара стрима да е максимално дълъг, тъй като... До 6 и нещо, ако успея да го направя. Окей, не сме срещу изгорелия изрод. Той изгорява изрод, ама е силен. Много силен даже. Фуко е... Мамо, днеска Хасен го няма. Сега гледа един човек и по едно време много хора. What the fuck? Ето, 2400... What? Riven Jungle op. Дали е op? Не ми се вярва, че Jungle... По-силно ще е топ лейн, но... Помни пока. Опа, ще ли за това? Позяване. Изгорял изрод. Коя атака си сапгрейднал? 26 АП. Той там. Нашия, какво прави там? Това са го горели как мога. Да. Това ще има голям тормоз. Психически тормоз и физическа работа. Ужас. Изрод. Какво му е такова нещо, изрод? Да, и ти му влиза. Не бе, педера загрозен. Това герои ми искат 250 фарм на игра, което е малко странно. Не, не е странно, де. Ма е малко трудно да фармиш, тъй като... Аз хода и на други линии, не хода само на фарма. Извиняй. Просто не ме кефи да фарма като фейкър, т.е. затова толкова трудно направим. Въпреки, че имам... Две от токените, найс. Български. Почти съм ги събрал, обаче ми трябва сериозен тим за тази работа. Кът гледам бота, тим от саппорт, тим ADC и... Също става да има... Не. Ако ходи AD carry, окей, ама... Той ходи... мисля, че АПЕ. Да. То грозния рад се изгорелия. Писна ми от изгоряли, бе, бац. Ужас. Пристани, бе. Пристани, бе, дете. А, така. Няма ние да си го налеем тука, викаш. Един ул да му сложа и е готов. Ще му спрем дъха за малко. Е, бац. И даже са хилва. Колко плошенки имаш? А, той е само така плошенка. Мана нямам връща. Моите плошенки мисля, че връщат и... 20-30... Добре, е, затова ще правим доста дълъг стрим, тъй като отбора е просто класически. А, то тук. То сега ще флашни. А! Пича не флашна! Лол. Явно си мислиш, че избяга, но... Not today, my friend. Not today. Аз мислих, че я флашни, честно казвам. Това ми беше... Първо дошло на ум, че я флашни, къде бил. Но не флашна.
Надо. Защо не флашна е, пич? Явно се пази флаша, ако тръгна да бягам. Ау, това ще е гадно. Да бягам от изгорял човек. То са го горели кът малък, бе. Да е купил си ама на пич. Че мръдна този телефон, че не мога мърдам там, мишка. Искаш ли да налием още, бранде? Ще ти бранда. А ще отида да тура ларда, тъй като тази ревен малко ме съмнява тук към ларда. Мерси, който и да го е сложил. Бог да го благослови. Не мога да е изгорял тип. Добре. Добре, Тимо и Наутлио са долу и не може да си вземат линията. Интересни хора, интересни хора. Омайгад. Окей. Ой, как спама! Тая мишка сигурно ще изчупя човек. Толкова спама. И пак се пуска то на пикания. Фък ю е! Миньон. Но вие не може да сетите как спама, но спама като в момента като фейкър, когато е рейдж квитнал. Арай, пичага, бе. Скачай, нали си велик? Как ме удря. Омага! Както винаги, заради меня още се предсакам адски много. Фак. Окей. Защо не мърдаш от сянката, е, пичага? Явно си се залепил за нея, харесваш я. Хубаво, после ще ти хареса още. Как му оцели? Не го ли дожа? Зед докато удариш, брат. Е, готов фул с повършени. Как да играя? Как да играя, ме обяснете? Игнайт ми се чим. Охо! То не само пасива ще му убием, и игнайта му. Дай го убием пак, бе. Дай го той миньон къде отиди. Касикс? Ей, флаша, флаша, флаша. Много си късен, брат. Много късен просто. Много късен. Добре, този човек или не се ще да използва флаш, или е празен като майка си. Така, тихо да не разбере какъв е добър. Ето, ганква ми кил, ганква ми кил. Проблеми нямам. А докато не ми ганква, постоянно си губа линията. Това е просто голямата грешка. Винаги гангваш ли ми, винаги ще взема кюр. Запомни го, бъде. Та да кажеш, че е нещо сложно. Бъде, какво те сръпва тази риба, бе? Че тя трябва да си вземи сега кръвчицата тук, бе. Има ларата. И сега гледаш, тук ми скачат трима. До кой вика хай, бе? До мен ли? Едва ли ще вика на мен хай, тъй като аз дори не съм дошъл и на линията. Как е Дариуса? Окей, едно ново Дариус, гъче Дариус. Браво. А тоя пич малко... Не знам се как ще... Такова, ако ми гахне пак и тоя път ще блутне, ще го игнайт. Бота са уникално зле. Нямам коментирам. Може би това е единствената линия, която губим в момента. Е да те е бая, майка грозна. Ото. Е, нямам къде да пусна. Аз мисля, че няма да го убия, че. What the fuck, това виж добро. Аз къв съм добър със зет. Отскоро го почнах. Пък беше на бая време на пето пък. Пак ще ме кара да бъквам. Добре, банда е изи, тъй като... Нищо ще не направи. Сега ще бакна. Ще продадем това, да можеш да делем още повече демидж на банда и отиваме на... Окей. Дариуса, 1-0-45 фарм. Окей. Аз съм 3-0-53 фарм, трябва ми да фарма като животно, знам, но... Не ми се получава работа. Това бран се надявам да не изкара още някакъв ултимат от тук. И то ме няма игнайт. То няма да се откаже обаче. Ще играй до край.
Та за какво да се отказвам? Аз просто съм... 2 кила от ганки и един е така го убих с лута, защото имах лута още. Окей. Не! Окей, взех го. Аз не знам как му го взех. Той е 7 лева, 8 лева. Добре, отново ще сложа лардове заради тази ревенч малко. Усещаме, че е наблизо. Натуши ме направо. Как ли мириш та... Опа. Как ли мириш Ривана в момента? Мириш на... Аааа, стар шеф от задена! Не. Fuck you, man. Как му заобикаля тоя казах с бат? Направо да си беше гангнал там, кому заобикаляш. Те той брат вече свикна, че постоянно да това го кемпи и затова. Откри Америка с флаша. Не, бегай. Добре. 3 пъти го убих подред и той сега чак със свети да флашне. Това е... Може би достатъчност на мозъка или... Нещо то са... Както и да е. Това ги прави на халва. Гахни ми пак, бе. Той няма флаш. Докато не е ганг там на техната рива, брато. Че ме изде за вздришките. Аз се знам късмета просто. Окей. Help me, my friend. Клей го е соло дракон. Толкова гладен той пич. Окей, наспамихме го това малко. И сега ще почнем да го спамим по-честичко. След 10 секунди пак и така. Освен ако накрая почне не се откаже. Ама няма как да се откаже, бе. Това е продатор. О, ще. Да увиждам, че има доста зор. Окей. Ох! Фук. Омага, аз мислях, че сянката още останала. Сянки, защо толкова бързо почиваш, ме? Ривана, знам, че това ще му закара някъде при Ривана, ще ме издебне, че ме убият. Затова, че... Аре, кога ги заобикараш тия храст? А тя Ривана нещо... Кемпи топа доста. Като я гледам... Тая Ривана не спира да кемпи. Виждате го. Юдеят пак беше пердариус. Работа да ме го... Това на малко. Ей, мърда. Това знае, че джунгла е тука. Аз го усещам с зъби. И ногти. Дари ли го? Не. Тя техната джунгла 0-3 бранти имат все пък. Доста ще затрудни. Хай, брат, дали да му скочиме? Ние ми гнете. Ама пък Ривана, като се сещам как ще ми влезне рязко. Ве, гнетнах ли бе? Не. Мисля, че не съм. И сега ще... Давай! Копер е мръсно. Много са ми забавни някакви такива хора. Тъмно ми зарежда дъблитата, като бяха ми скача. Много ми е забавно, не знам какво ми става. Никога не съм бил толкова скилнат със едно. Може би това ми е единствената скилната игра като цяло. Да убивам соло мидлейнера им. Който е бранд. Но той... Да кажеш, че е някакъв хайпното труден брат. Ама не е така. Дайте бот, вярвам във вас. Е, първият килнат им. Гаджа е... Това искам просто. Килчета, всичко е наред. Ама тази игра е изи като гледам.
Мене ще оцележе. Изперкал. Брай, изруди. Е, така се играе. Ех, всеки път да имах такъв тим. Окей. Той е бранда мен, аз по бранда. То, да де. Казах се, ми дах на два пъти. Два асиста. Ах, оцелих се. Fucking bitch. А, грива, няма късмет. Ох, мислиш, няма го взема. Виж, чудно, аз съм свикнал така. Минявам ти на един удар да ги оставим и накрая да не мога го взема. Това ще е велико. Окей. Okay. Гангни пак, бе. За асист. Фак. Окей. Мисля, че ето му бие малко демидж, като гледам. Е, малко, малко. А, не бе. Въх, тия се върнаха с пълна мощ. Виждате ги какви са. Изроди. Добре, не съм мръднал от линията и в момента доста фармино. Ама, като имам предвид, че не съм мръднал от линията, не съм ходил никъде. Се постарая да не ходя никъде. Виждам, че не съм нуждал от доста хелп. Не мога да стигна до него. Лата! И то бая на фиден. Под бая имам бая. Бая на фиден, наистина. Леле, ако ги направи това зомата. Не, не. А, баце, не ма карай сега да атаквам пак, бе. Знаеш, че мога да те убия без да искам. Ес, пак се пропуснах ето. Това ще се види на стрима, бат. Бах ти уди. Как ги направи двамата, бе? Аз много си мислях ето. Хай, грозен. Е! Ще умре ли? Да. Да, и сега рейва ми влиза от тях. Ма те умря. Какво да ми влиза? Окей, 5-0. Просто няма да коментирам. Иначе това с ултимейта много ме кефи, как се връща. Кой убиха, бе? Ето, Дариус, бе. Браво, е изрод. А, зад вас. Бак, бак, бак. Бак, отзад, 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 отзад. Леле, как фокусват отзад. Та, ривам. Това към, бе. Това ръкан не спира. Изрод, вижте го, вижте го. 4-2 ръкан, направо. Фиднат. Тя, та няма колко него е текюра. Паяха. Вот. А, миснах. Това брат явно не му писна. Пак се връща. А брат на мен ми писна обаче, ай стига толкова. Ай, отивай на други линия, остай ма да фарма тук. И ти не ми пречиш, Дено. Все пак. Спри, момче. А, мамо, това беше вече, естина, адски глупаво. Да. Това ще ми потрябва. Аре, гледай ги тия ми някак фокусът. Дариус горе умира, тъй като бива ганкнат, а нещо нашия мумик спира да ганква, което не ми харесва. Ох, тук има, тук са няколко мое. Ой. Той бил жив! И мене, Фокс.
фиксват. Добре, Игнайтиан. Ама видяхте как свалих Хаях, доста бързичко я свалих. Това бих искал да го гледам после на стрим, от това как я свалих. О, много демидж бе. What the fuck? Трябва да го гледам това. Това е... Това може би ми е най-добрата игра със Zed някога изобщо. Която съм 6-0 и не физвам. И не получавам почти никакъв хелп. А друг път получавам бая хелп, аз затова принципно получавам токените, защото получавам бая хелп. И... да. Общо взето за това. Като цяло. А ти, бих ти препоръчал да ходиш там, но благодаря, че все пак си срал тук. Около 10 000 гъби милиони. И барай фарма, бе! What the fuck? Тапанар. Ти има как го късна. Това е между другото, че джунглера е не ганг на нито един път. А! Хай! Те ме един път не съм те видял. Са скинали от техния тим. Техният джунгъл много рядко да ми ганкне на мене. Я ще пробвам да отида на бота. Улее, отиди. Та умре. И сега тук ще го гоним ли, какво ще го правим? Казах си, че тази игра няма да гоня никой, тъй като искам фарм. Те сами ще дойдат при мен кювете. Няма смисъл от това. Според мен. Чак да го гоним. Ой. Ой. Това беше доста зле. Ти имам се вина покрай мен и ми каза здравей просто. Това епично момче. Да и то, що да не го късне? Пъх, ай сега. Ами то, не го е късна от той, бе, какво, защо го оставих? Вау, найс улт. Чакам си трепава! Не! Фак! Не! Добре. Как му го взех трепава, обаче фак беше тук. Квадрата. Не знам като квадра ли ще зачете само, че. Тъй, тая игра фул фарма е сега тук. Изобщо няма се отделя от фарма. Надявам се поне. Добре. Бакваме. Ах! Добре, 164 фарма, 22 минута. За мен е добре, тъй като аз не съм по фарма. Изобщо държа. Но все пак, да не казвам голяма дума, че взема пак да почна да се разхайтвам по линиите, да не мога взема нищо просто. Мале. А, тук има три фармчета. Кой ти ги дава? Изнесха. Като цяло бая ги изнесоха. Гъбки, моля ви се, хелпнете ми. А така. А така. А. А, умря. Като цяло... Няма фрики отчета. Те са манах. Те няма чакат, те ще са махнат. Много ясно. Добре, гъбите доста ми хелпнаха. Ти му взе кил, което е доста добре. Аре, миньони! What the fuck, викам, ко става? Миньоните не идваха нещо.
И аз само ударих и Тимо едно кю и той... Тос... Тимо го беше взел от гълта. Тим да взема малко фарм от долу. Това мисля, че ми дава около... Ох, хай. Това трябваше да ми да е като лард. А, да, това ми дава лард. А, да, това, ми, това е като фарм. Дава ми фармче. Найс. Тя са ме, не ме, да. Не да изкачате на бранда, не си мисля, че е слаб. Че това, че е 5, 0, а 0, 5. И не е 0, 5, не. Това е доста фармше ми, като цяло. Не, бе! Охо... Тука гледам, оле, как ги удари тази гъба! What the fuck, кой да бе? What the fuck was that? Гъджаве, гъджаве. Тази гъба направо много ми хареса как удари, мале, мале. Просто суперска гъба беше това. Оле! Хай гъби! Да. Малеле, гледай го даря за нея барман човек! Там не го френска ривам тука. Бе бат, фокус на... А, убих ме! Уау! Добре! И сега очаквам сарендър. Да очаквам ли сарендър или? Ага! Ти не си добре поканен. А, не си добре дошъл. Добре поканен. Още един момент. Не! А, бати късмет. Окей, давай, давай, зет. 11-0. Оу. Мамка ти тъпата гъба. Окей. Добре сме, добре сме като цяло. Аз харесвам статса. Риот, ако не ми го харесват, да вземат един голем вибратурък и да си го намушат в хубавия задник и да усетат хубава болка, деча е помна цял живот. Тая игра ми е суперска, човек. Много добра игра правя в момента. Дори аз съм супер доволен. Армани са фарма, бе, дебил. Цели. Къде ще ме закараш като ме таковаш с това? Това е нещо, всеки ще ме дръпва като на блица кито. Ого! Окей, окей. Това е the best game ever! Окей. Трипъл. Поредният ми трипъл. Моля, се оставим фарма. О, кракан. Паша бакна. Не, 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 бах точния. Не, не, варат храст. Как отиди това толкова бързо там? Добре, като цяло ще бакна тука. И ще взема да блек ливера. Няма ли за това? Няма за това, рели? И тия ме вземе от някъде много фарм. Тъй като бих искал тази игра да направя 250 фарма, поне с фарма да нямам проблеми, тъй като с фарма почти винаги имам проблеми. Не почти винаги, ами всеки път. И този път няма да е така. Това е обещание. Този път фарма всичко ще е точно.
Колко фарма имаме? 226, като вземе тук горе-долу колко 10 фарма, ако ми даде. Ще съм изцяло доволен по фарма в джунглата. Добре, няма нищо още в чата. Добре. 236. Там има фрики учитане. Не мога да отида в момента. Добре, отиваме явно. Само да не ме опи. Де да бяха един-двама, а не са един-двама. Да цели трима изрода. Къде ме не хрена же, печаля? А, върнах се. Това не знам какво беше, но... Опитаха се определено. 17-0, 4, 240 фарм. Резултата просто няма как да ми е от по-добро. Значение, така. Вземе това и отпрашваме към... Ой, то няма никъде фарм. Добре, сега ако не успея за толкова малко фарм. Давай зет. Това Дариус човек, как ги взима? Взеха дракона. Ма е много бавен. И бутуши да му дадеш и да не му дадеш. Той пак е съкатник. А фарм до... До две фарми има и са кефа на две фарми. Това техният ти има ли? А това е нашия. Майко, за първ път да откажа пред кил. Бай, нямам кил, нямам нищо. Бай, лагнал. Бягай. Добре, виж колко фарм е, бе. Брат, ай ступит. Давай. Как играч е толкова ступит, че 248, бе. 248 фарм. 250 и ВАМ! Ето 250. Доволен съм, момчета и момичета. I'm coming. О, то е изи. Това ще го дара, да бежи го да готирам. Като цяло. Ейснати сме. А тя не са предават. Защо? Предавайте се, момчета. Ах, това е Рейвен тук. О, аз стоям да фарма още пък, какво? Грешка е колата, като си гламав. Е, този път няма, ще фарма. Зет. Йес. Йец. Майка ти, бъс не ти имам. То пак ще иска някак да му продавам цигари. Тъп ти има. О, не го начукаха. Опа, грешна дума. Окей, направим ги. Аз мисля, че тук умирам, тъй като Рейвена ма стънна. Аз си фърлих почти цялото комбо връз Сонс. Връз... Мале, това колко е. И ръка на... Няма гъби споко. И да има гъби... Някак. Как се смее. Ай, има лордо е тук. Заржи, брат. Те ще ме направят, ако им скоча. То ги няма, е. Аз мисля, че са... А, ето ги! Бяга, ти има! О. Това флаш бе добър. Три стрета минута, 280 фарми. Добре. Честно казано. Доволно ми е. Махай се от тук, бе. Не стига, че фарма ще ми взима, но на линията ми отиша, пича. Аре, сарендърай, момчета. Не сте ли чували? Давайте сарендър, че речко идвам. Речко идвам.
Окей, не удари мен! Не удари мен! Удари друг изрут. Чакай енерджито. 35%. В смисъл, не лутно върху мен, не удари по мен аз. Нямах това предвид. Лут. Риждаме тук Ривен отзад, зад нас, тук на конкурса за кой е по-голям циганин. Като цяло. А! Окей, убихме го. Е, бацате, те се заредиха, то много интересно. Бега. Няма кю! Няма да фанеш. Много си бавен, брат. Какви са ти бутушите? А, къде? Да, какви са ти маратонките? Маратонките са на Nike. Окей, днес ще биват избити тук в този тимфайт, но аз както винаги ще оживея, защото искам да съм от нула просто. Айде, бягай. Фри кил там виждам. Още един. Ма нямам игнайт. Бе, моят билът е секретен. Толкова секретен, че и фейкър не го е правил. Какво е фейкър, всеки ден го прави. Къде е хаява? Айде, уау! Тъпият тапанар. Аз ще се хилна. Тук. Къде цяло. Да, и точно... Точно гъбата не ще я ударям. Майко, виждаме гъбата и брата пак я удари, е. Това е до мозък вич, наистина. Като цяло, като мозък. Мозъка им е твърде малък за това. Не се сещат. Не ли се сещат ли, бален малък? Фак. Пича флашта, за да го дръпне. Не искам да удари по мен. Дай бутай. 18 секунди да се спавне първи. Техното продаторско тим. Добре, и асист не получих, аз дори не го ударих. Точно така. Джичи, дами и господа! Много добра игра! Супер доволен съм от тази игра, истина. Риот просто ме изненадаха. И хонорваме... Кажем Джокс. И получаваме хонорваме! Седми лева зет към прите, дами и господа! S плюс не получили! Просто страхотно! Най-сетне нещо хубаво да се случи в стримовете ми, брат. Това е направо като мед за душата. Най-сетне бе, толкова изродско беше това. Благодаря ти. Дами и господа, ето че тук правиме зедецът на 7 лева. Ето тук, само че нямаме достатъчно есенция. Но просто се разплача. Пази кърса. Това гре отдавна го искам на 7. И сега викам да подсъкаме малко Bloodmoon. Стига толкова с нормалки и глупости. Нека подсъкаме Bloodmoon. Така. Най-сетне изрода стана на 7 ниво, само ми трябва... Всъщност не знам какъв герой ще ми се падне. Ако ми се падне герой чрез 300, мисля, че го правя на 7. Не съм сигурен. Но от миналата игра просто нямаш как да не взема S. Това беше просто... ясно. 21-0-6. Мога да взема... кое бъде взема? Викам да направя на мак Кенен. Мисля, че се играе с Thunderbolt. Или е нов физ? Дали да е нов физ? А, имаме ахри, окей. Ще направим едно Кенен тук.
Кефима като чемпион Кевин, доста лек. Трябва да си го събирам за него. Добре. И обещах, че стрима няма да е само една игра този път, а ще са няколко. Две, три. Там да има да укрепим от вчера. Сега гледа 2000 човека, лъпи в какво здет. Не мога видя колко човека гледат, тъй като ми е забил тъпия стрим. А, гледа един човек. Този стрим винаги ще го помня, аз си изкарах яската с зелът, супер. Добре. Съкратът е едно зет. Кава, че нещо става, what the fuck. Луконг Натор 3000. Е, да те възстава. Как се кажа, скат говно. Те възстава. Макс топ. Мой се чува от това, от стрима, как стола скърца като някакъв цигански. Добре, има Z, има четвърти дел Honor Z. Аз съм тройка още. Не има Honor, бе, какво да направя? Абе, не ми трябва Honor, бе, аз вече имам 7 левел Z, бе. За кой ми е Honor? И да ме дадат и някакъв скин на Z, ще е... Супер, супер, супер. Но нямам скина на Z за жалост. Трябва да купим. Много, много, много жесток чемпион. Просто много ми хареса минута я. Ве, ако не ми беше дал и я стана, направо щях да са бух. Голата ми е, не. Рип. Просто това щеш да е... Ужас, ужас. Поне на мен този път Honor ми се показва като цяло. Да, и после му гледам, че ще питаш, той няма го стрим, тъй като той в момента не е на стрима. Гама е кеф, тогава влиза. Вчера, да, вчера ми писам, а вчера не можах, тъй като не ми се цъкше сам, но днеска ми е на кеф нещо. И цъкам сам. Blood Moon, новия мод, който излезе на... Днес? Не, вчера. Вчера, да. Вчера играх последната урафа и игра с Тристана. Цяло и да. Кой не е заредил, бе? Ох! Физо. И той е четвърти лево. Ох, ще е рез на целия аз. Ти. Добре, ще е рез на целия YouTube да видя, защото така ми показва 2000 човека. Какви си 2000 човека не може да видя? А, един човек ми гледа, извините. Това е моя грешка. Един човек гледа. Олете се, напиши коментар да разбера кой си. Няма значение кой си. Въй... Нямам всички асасини. Тук мисля, че само асасини, да. И файтери. Всъщност. Да. Да, бе, Шако на този мод, това е адския трол на този мод. Шако да ти го пусна тук, човек. Ух, майко. Това ще е просто... Ужас. Ужасно. Ще да кажа другите са афака някакви. Добре, тук нивото супер много, супер бързо се вдига, което ми е много лекив. Да, найс. Колко стана? Бич, лито бич! Мето аз го стънна, аз му направих цялото комбо. Той герой ми... Смотрите, той чемпион ме кефи, че стънва като гей. Много стабилен. Тим гейм? Охо! Те са имали същия план, всъщност. Окей, аз го взех. Аз не знам как. Трябваше да му хвърля едно цяло комбо, за да го взема, смятате.
Камбридж. А, къде отворих това кю? Не. Сериозно. Дебил! Ние ли ги водим, бе? Да. О, тук има някой! Тук има някой, който е взел Булмуна, Евелин. Със сигурност е Евелин, тъй като Евелин изобщо не съм ме видял тук. А, ладно. What the fuck, ой, Атин? Come on, bitch! Игнайтна ли? Добре, не можах да игнайтна, което е добре, тъй като... Опа! Близко бях да късна. А, късна! Ох! Как е? Как къснах това кил, бе? Добре, 42 на 19. Стана рата. Очаквах повече от тях. Трепа са били два минута. Ага, ти много е. Въйба ти спидната стана, бъд. Някакъв токаджи от тук. А, не. Да. Неудобно ми е просто и аз става чемпион, докато го цъкам. Играем Монополи. Да. Аз тук няма да бъда, тата ще ме изнесе. О, май гад! Нямам зоня, нямам нищо. С какво да го направя? Кът нямам зоня, нямам нищо. Розето. 6 лева ката. Добре идея! Като цяло 6 лева ката. Що? Не, изядай той там. Той пича килове не може да прави, но... Но пък такива, що да не взима? Пойме в путката. Опа! Как се извиках, човек? Тук има някой. Това не моля го стъмна. Да, ма това знаеш колко точки ще е, нито и сме хайпнати на него. Окей, взехме, да. Ма не може стъмвай, пич! А, той флаш. Той са малък, като ме вие. Трябва да почна да ги отсевам повече. Ааа! Ай, брата, стига, бе! Пак нямам пари за звъня, what the fuck? Тази Диана трябва да ги прави на гъс. Не да бяга. За да няма лева. Ма аз съм седмо вече. Така става като си с доста скил на взет. Доста скил на взет. Бааааа, Евелин. Е това купене не спира да... What the fuck. Да и сега... Секунда. Та избяга. Да. В храста беше, но... Не се и обърнах, защото знам какво ще видя там. Ето. Мерси. Ааа, какъв си грозен зет. Ай, добре, китаец! Какъв е това игнай, бе? Той му остане на 9 кръв, после това се заредих. Люле, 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 оле, как ще издаме убийто и чудо. Добре, дай по демона, по демона, по демона. За още колко там, мисля, че демон 25 точки не даде. Добре. Никъде вземем 2-3 демона и смизи. Та там има някой.
пак ще мисля така, бе. Хайго на като! Искам трикия, добре. Но... Та... Майко, аз съм с много грешно чоковче. Зоната ми е на двойката. Окей, чай да го правим тук. Окей, давайте по демо, нали то? Демо на какво? Как се казва? Демо Хералд. Демо Хералд. Това е изрудски демо. Това е някакъв нов демо в Лига. Задръж ги, Пантеоне. Не го държи. А, уби някой дори. Давай, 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 давай. Тичкай, тичкай, тичкай. Добре, та за какво ми флашка тук тогава? Айде, умри, бе, дете. Айде, Китай е грозен. Майка ти грозна. Да. Дай демоне, удари още един път. Е, да тела демона смутам. Като цяло не може взем демона. Глювате. Тото е късметлиско, Диана. Аре бейте по този демон, докато не са дошли, бе. Ей, мета, баци, всички чакат на готово, пък няма как да стане. Ай, гледай готово. Сега ще го изнеса там горе. Ще кажа аз на майка му. На майка му и на баща му. Ааа. Няма желание, а, курва. Ааа, деч. Добре, взехме още един демон, 250 точки плюс. What the? The fuck? Бягай, бягай! Като животно! Няма се върнат. Да. Да, убих ката без да гледам. Аз не съм скилнат. Мъдхич. Добре, колко е статус? 264 на 172 ли е, не мога да видя. Ето, това не се прави да си взимат точки. Аз съм с 40 точки. Талона е с 70. Едват към теб, талон е. Това взето, определяваме доста скилната. Като го гледам по новините, вате, бая скилната. Вате, сега за един кил и да хода. Не съм такъв. Извинен. Ти, Кене, кога си го убива? Аааа! Бегай! Та сега ще ни вземе демона. Защото тази тука. Следима. Тама следи! Не следи. Кой е тука, бе? Дайте, бийте пътне. Баце, кой е тука? Гледайте от това направо ми почна да ми спами тука на главата. Демолик! Мале! Да. Супер. И тука вече стана опасно, че ни настигнаха. Като цяло. Отиди. 200 и някакво... 250 не мога видя от тази глупост тука. 250 на 300. Аз цям да взимам точки. Писна ми вече за хода в тим файтове. А, тази ката почва да дразне адски много. Че ретард тема. Окей, окей. Дабълка, даде ми 310. Взимайте у нея неща, точки. Те се наричат точки. Те са нещо като духове тия. А? Лол. Кионаха някой. Трябва ми едно.
И сега тук срещам някой. Аре, тие къде са, бе? Ехо, китайци! What the fuck? А ето го. Ето е. Станахме изрода. Да, изеда след мен. Спера. Искам да го върна на карта обратното. Къде е тази кура? О, мой кула! Направо я дестройнах, човек. Един лут и едно и отдолу. Ай, то ли бе? Много сте, пичо. Ао, GG Webpad! Дами и господа, свършихме. За да ръж, ще цъкаш ли още, ехо, ще цъкаш ли още, да. Сори, че не видях коментара по-рано, но бях залисан. Ще цъкам, бе, спокойно. Трябва да викаш така, ай ще хонор да ме, кой да хонор да ме кацат. Ама това първо трябва да видим кой ще падне от Champion Shard. Все пак. Колко вземе, а минус, ами аз много много. Ще цъкаш ли сменим, защо си почнаме, приятел? Айде. Окей, само да взема Shard-а. Store. Къде си тия? Бързо е. Аксесуари. Чакай една минута, добре. Секунда, само да си... Да го отворим шарда и няма да гледаме кой има в шарда. Няма да гледам и... Това се пада, това се пада. Бум! Куин! Яко, яко, моят чемпион. Те са 25. Правим ли зеда на седмо, дами господа, в клип? Не съм почнал. Добре, знам. Видях, че си в къстъм игра. Кой нямам пари за нея. Мейвах я едно време, но вече не, нямам желание. Охо, гледай какво става тук. Баце, мизеда ми е на седмо за жалост. Добре. Еми дами и господа, толкова мъчения, най-сетне левел 7Z. Толкова трудно беше, че направил, не знам. Бум. Ето 67 level Z, congratulations, you have reached next mission champion master level 7 with Z. Thank you very much. 7 level Z, гледай го знат къде на камерамен. Добре, дами господа. Много добре, много добре. Гъджа, гъджа. Супер. Ми е на 7. Най-сет, да бе, колко време чекаме този момент, дами господа. Просто уникален, уникален левел 7Z. Ще свършиш ли, приятели, че трябва да почваме тук. Ще направя гордо, ни от един час гордо устриваме. Пет и нещо, до... не, четири и нещо, не помня. Ще направим още някои игри. Секунда, чакай, Blood Moon или Normal? Are normal или Blood Moon? Ай, Blood Moon, защото е... Чакай, какво пишеш? Арде, окей. Ще направим едно накако Blood Moon и да е малко по-интересно. Стига с тия нормали. Чакай да инвайт на един приятел може да приеме. Чакай малко. Секунда. Приемеш. Ара, пич. Нека само да го изчакам да видя дали ще отговоря, ако не е стартвам. Окей, стартвам, няма чакам. Секунда видя в Дискорд ли, на линия ли е, никой няма на линия, така че няма да гледам. Окей, стартваме тук. Ара нормал или Блуд? Добре, кой да играем? Взе да не ми се играй, тъй като да играх миналата игра хайпното. А Крито не мога да играя като цяло, ясното и него. Евелин, а Евелин! Евелин, да сп... много обичам да спама с това шампион. Кой герой се? Тома. Окей, айде. Аз пробвам Евелина как... Да видим дали...
Само ще и да се налея малко вода. Ай. Дай ще заглуша. Окей, добре. Окей, върнах ми се тук. Ой, мачако! А, аз гледам този скин. На шако. Браво, щом цъкаш Корея, аз в Корея акаунт нямам, да ти кажа, и не ми трябва. За коми. Акаунт в Корея имам, браво. Игра ли с Фейкър? Това е Дон Буш. Секунда. Ай, те ли имате Евелин? И я поляк. Стига, бе. Честно да ти кажа, но поляците не харесват като цяло, но... Има поляци, които играват. Добре, така много рядко. Колумбияно. 24. Лисия с барера. Окей. Ай, мат. Мишката, взе ли бе? 6 или 8. Окей. За кого си направи това кана? Всичко на корейски човек, нищо не разбираш. Корейски ли е? Китайски ли е? Нищо не мога разбира. Героите говорят, аз бе героите, да, чемпионите. Говорят на... What the fuck? Ескафайта аз да почвам, ами хубаво, аз ще си почвам с нормалните, да кажем с тия. О, как бъкна това. Аз дори не знам какъв е билда на тази, ама аз съм невидим. What the fuck? На този чемпион никога не съм го играл, не знам атаките. Q. Окей, ще максим кюто, което да е. Да. Хай ясо, мен ма няма. Хм. Къде ще е той копеле? Ясо, къде си? А! Той тук! Спама го, спама го! Спаме го, спаме го, спаме го. Аааа! First blood! Какво е? Това ми е първа игра между другото, не се бам. Не мога да игра с този герой. А! Аре, умри па ти, бе, манго! Умре ти казвам! Как вика? Зеда, зеда, зеда! Фак! Добре, зеда няма левел, зеда няма левел, зеда няма левел. Идите да спама, бе, зет. Ело тук да на спама, бе, вот. И дай та, да ми го късне. Добре. Аз дори... Атаките не си знам на тоя герой, бе. Ох. Му удари. Шакото, шакото, шакото. Това е копаленца. Знаех си седми левел, бе. Бяга, бе. Не, не, не. Седми левел, шако. И аз го имам седми. Ма не в този акаунт. Един друг не. Как викам като ненормален човек? А, това май е двойника, честно. Не, не, не е двойник. Това е истински.
сега се разви пак. Тръгна насам. Би трябва. Къде е това? Идвам! Ма съм бая далеч. Ето го. Това шако ми се струва, че знае само да ходи да такова човек. Ела тук, ма. Аз докато ти снаки върху нея. Ко правите ти вие, хора? Ела за зеда, ела за зеда. Че това зед там ще прави били сам. Мазния зед, върз. Килове не може да прави. Не стои с отбора. А то майма вижда. Ела тук, бе! Грозен. Как му виждаш, бе? Сега вижда ли ме? Аха. What the fuck, къде го избута? Браво, бе, про. Къде го избута? А! Ма много си грозен, бе, ясно. Не те понасям, брат. Не те понасям, бе. Не, бе. То с 100,5 часов щит, брат. Няма как. Дай после нормал, че така нещо не ми се игра, вече. Много реални работи видях я. Давай, Диана! Изяж зеда, ма! Мале... Той зеда ще изяде. Пак ли шакото, е? Вей, това копеле мазо. На мене ми е наседно, нали аз това ти казвам, ама... Тук... Няма смисъл да се кефа с това. Дигнал го в един от друг акаунт със същия скин Royal Shaco. Той направо мен копира. Що ме копира, жалът? Как би таз бейсик атаки, е така ли просто? What the fuck, тия пичвите се ги взимат. Тука, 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 момчета, момчета, тука, момчета, китайци. Да, мъртъл съм, като цяло. Не, не съм мъртъл. Уау! Да, мъртъл съм. Сега вече съм мъртъл. Браво, направи го това момент. Тая Диана само за то, че за да, за тия духчетата ходи. А така Диана поне бъде полезна с духчета. Аре, грозен. Вей спамам от това кю, човек. То тук. Махай се от тук, бе, грозен. Махни се, ти казвам. Да, това както винаги няма да е истинския. Бах ти скилът и тешаката. Стига, бе. Гледай го къде е бил. Дори не го оцелил. Шако, аде между другото. Бих тръгнал АП, ако да игра на тоя мод. Как да не мога бием тоя шок. Другата игра ще играем е нормал. Тъй като не ми се цъка срещу това прибито шако като цяло. Ужас. Уй, кога с толкова ни изпревариха с точките, бе? Гле. Ама, херот ми, бе. Дърт. Ау, бих е. Лоли. И аз не знам как ги убивам. Добре. Аре, отиваме към това сега. Вей, взима демона! Като ти си, лут! Сериозно ли като не можа да вземи демона, човек? Браво, като ти си блок. Как не можа да вземиш демона? Патко. Няма тази екима. О! Ти за мен ли флаш каже? Да. Да, за кой да флаш не друг? Как да бегам от това, брат? Мерси, че спаси ми живота. Я го научи сега кой шефа. Сори, че то оставам, а не си да нямам кръв. Идвам. Четвърти ляло зет. Окей. Много ми е забавно с това шако, наистина. Ах,
Къде са ли ти, бе? Как се извика? Направо плаших шакото. Отивам за това, човек. Да взема още малко от духчетата. Духчета, къде сте? Дай, гледай къде ме карат духчетата да ходят. А, ето го едното. Чак, тук на дух. Абе, не ме карай да те гоня, бе. Ти не ме ли познаваш аз кой съм? Аз съм една Евелин, която не може да играе. Ух, трипа. А, да, бе. Трипа. О, май гад! Убий го! Тая е тая Диана, брат. Кой е бил така, бе? Доста са е били тая Диана като цяло. И защо не ми хелпа? Дай, дай, дай! Кво се спря? Взимай. Омага. Изи за нея! Колко сме? 217 на 230. Демо Хиро от 1 минута. Демо Хиро... Ами, те и двата демона са били отрепани. Така ли да разбирам? Али си, вместо да чакаш човек, я му скочи. Мага. Като цяло... А, то остана два фак! А не, още един има тука! О май гад! О, бегай, бегай. Ясно. Ето. Майко, знаех си! Тъпото копеле, ясно. Бах, момченко. Я го научи, Мадиана. Мале. Да, или си не го късна. Следващата игра е на норма, викам да изиграя и стига толкова. 4 игри. Утре повече, ако... Защото ми е глупаво да съм. Аре бе, кого стоиш? А! Умри, копене, умри! Оу, добре. Това беше добре. Момент на Ignite, но. 9-4 шако. 9-5 шако. Добре. Дай се демона, аз се досетиха. Дай. Дай му. Ей, грозен демон! Да, тук има някой. Ей, Блудмун Алард! Е, ясно. Ще флаша, ще не го взема. Едно бърза ще е ясно. Ай, зелете го! Да. Като цяло аз не успях да го взема, но спамя. О, аз съм жив! Вече не съм. Кой го взе? Ние ли го взехме? Какво стана, бе? Кой го взе? Аз успях да оживея в първия момент. Войти... А, видя ли шакото? Майка ти, копа на мозък. Аз хода на сама, кой е? Ага, видя го. Изи е, аз го наспамам, ще го трепа. Хайде. Давай. О! Хай, бичес. Come here! Ясо. А, тук друг рифт ли е? О, дай, сега това ако не го вземе, брат. Ето, някаква друга жена тук. А, деда! Не, фокус, бе! Че да не гръме това. По мен. Добре, това го взема, yes. Още малко, човек! Къде са тия демони? А, GG! Браве, супер. Поредната победа. GG. Благовест, Мишт Хонор, знаеш. Много добра игра. Трябва да си купа Евелин. 37 IP. Някой ми е писал. Thank you. Секунда.
Не ранкет. Чейн. Че. Скадайгър. Така, няма остава така нещата. Пам. Окей, ще ги вайпна за нормал, тъй като драфта ми е доста не. Окей, секунда да гледа. То сме голям вайп. Най-най! Секунда. Ара, ако стана... Не, това бе. Окей. Опа, бърка кучето. Добре, къде да поем? Чакай. Седми, зед! Къде да поем? Аз викам да ходим на... Не знам къде да ходим. Топ. Заеби. 28 минути колпаеш поле, лут! What the fuck? Please try again later. Бат се, сори, ама... Ти луд ли си, бе? Аз бъд се правя стрим, извиняй. Сътърям... Все. Сори, ама... Някак... Ти 27 минути! Какъв е тоя бан? Аз за първо виждам такъв бан. Защо? Сори, ма код ми е написал, трябва да го видя после. Не също сега в Champion Select, като влязах. Да. Аз съм лице. Това е пикна вече. Хубаво е! Мит ли няма? Има мит. Мит саппорт. Ви премейд вин, сори. Ако не е да вземе, не е такова. И аз ще те хонорна, не брат, не полуса бро. Какво не? Нормално ли ни щеш? Ти си адице, айми, окей. Знам, че съм аз адице. Тъмо да видя новия спорт Орн. Дали ще стане нещо. Кенен топ. А, what the fuck? Аз писах пръв адице, който не ми вярва да провери. Ето. Разлика брат, съжаваме. А той какво ми писа? Той яде репорта яко. Да, знам, сигурно бая са бе репортвали това, че... Защо така? Защо така? Това си не защо, моето приятел? Оф, вместо сега да си чака хубавия бан... Добре, бе, каква е тази вейна ми да се схива, брат? Писни ми отправо с тия хора, бе. Нали аз съм... Кафе, да. Но то направо да ти писне на играч. Бама... Стигаме. Колко човека ни гледа за двамката? Двамца. Секунда, сега съм разлучен, направо не знам какво ще стане вънка. Ей сега. What the fuck, бе, писти работи? Майко, ужас! Мале. Маш трябва да пушавам, човек. Въй, сори, ама... Не мога да тръпа просто такива хора. Как ми ви е срам да пускате такива работи, мама. Да не чакаме. Окей, няма да чакаме.
Все пак стримам, няма 27 минути е така да стоим да штракаме с пръсти, извиняй. Те сигурно бъдат си бъде по-свали другите игрички. Да, като цяло. Защо са го репортвали? Ами не знам защо са го репортвали, честно казвам. Аз не играл с него, нали това ти казвам. От сутринта той е самичък. Ще ги бием, окей? Надявам се, ако Джангора ганквам. Той не е кафиас от Джангора. Надявам се, нищо не се чуват от вънка, защото вънка е просто ад. Малко му е срамно, но какво да направим? Мале, как му е такова човек? Туу, бе, ужас, ужас! Човек. Окей. Okay. То стрим ще е сигурно един час и колко там. О, заради тебе имам нови апгрейд на айтемите. Много яко това. Много ме кей. Само заради Орн човек ще е граджен, ако трябва. Така ли бе? Еми, аз съм свикнал с този мастерис. Не знам, с това ми харесва, с това ги прибива мушки. Зависи. Много хора го играят с този мастерис и на мен ми харесва. А, Юсо оф мета. Инжин митл. Опа, забравихме да хилпнем на Ясо, е вот. Бай, как ще забравим такова чудо, бе? Хубаво, стоп, майк ти. Толкова медина, толкова медина, че направим, ще разбие гриско едно в едно. О май гад. Добре, аз ще заглуша, тъй като това е доста гадничко. И ако имам нещо да казвам, ще казвам, защото това е просто срам за стрим. Тъй чай! Ако има нещо да казваш в коментарите, човек, аз ще отговоря после. Какво кое? Ми вънка имам нещо като чалги. Просто не искам да ги слушат и да се слушат от други хора, тъй като това е ужас просто. Срамно е, разбираш. Тъй като аз не съм в града, в село и... Бая. Кво ти кажа? Кво ти говоря по-точно, кво ти кажа? Добре, забравял съм го този чемпион, тъй като само Зет не е в напоследък. Не се чува. Да, знам не се чува, защото аз почти съм затворил прозорица, ама тук ще се удуша, ако го... Да, бе. Ако го затвориш, се удуша, тъй че... Много жега стаята, трябва да пусна климатик. Честно ти кажа, много не съм добър джин. Дигнах го да е така на базик. Мале! Това на колко остана? Какво? Как те взема? Ей, сори, няма проблем, аз съм виновен, че не ти помогна. Не ти да ми се извиняваш на мене, разбираш. Сори, аз нямаш как, нямаш какво направя, мен настъннаха. Тия готините трапчета на бас и крита. То крит ли? Или сигурно има 1%, да, 1% крит и той те е критнал с него. Има такива руни за това. Той е като трън да ме рвате. Би по едно време накрая. Толкова го хванем, тук ще го изядем с дрежките. Нима стреляме, о! Къде се намираш? Аре да ги направим, сега чакай се. А! Е, теба! Умри. А! Е, майка ти, бе! Убиваш я! Удар! Браво, е, ут! Сори, че умреха, ама какво направя, човек? Знаеш какво да направя? Деба, как ще ме убият, е? Сори, Орн. Да, баси крица, наистина.
Аз флашвах да убия оня, защото оня пак ще се измъкне, да се измъкне като прадня в гащ, че ще да ми не стане просто лошо. Аз си дам да знаеш. Мама върви като модна икона, тъй че смятай. Ара, ясно. Ти ще биеш това. 13 фърм. Той имаше 13 фърм. Да, Джангър има повече фърм от мен. Знам. Защото съм про. Че си много моя супер бавен човек. Интересен ми е демиджа, откъде го имаш този демидж? Откъде го имаш този демидж, човек? Или аз го бия този демидж и не мога да усета? Ама колко стана? Вали да имаш и някой да ми го дръпне толкова. Е, някак. Някак виждам на колко е, човек. Ако му скочи под кула друга, ще му убие тази. Нерва. I'm Britain. За малко ма оцелита. И така и не разбрах как Оран си прави айтемите. Както ги, тъде, както го хванат. Като не на спауна. Трябва да покажеш после. Да видим и, да видим и другите хора как става работата. Защото ти го разучаваш, той чемпион, аз... Много, много... Не играй. Не ме влече, разбираш. Мен ме влечат такива герои, дето... Не знам. Мечтата ми с бъд на зет стана мейн, най-сетне. Баца, аз имам 6-7 лева и 4-5 лева. Ей, Кейтлин, не бъди опасна. Тапа, тапа, ще разбия устата с бухалка. Окей. Не! Окей, взех го, взех го, спокойно. Бум. Хедшот. Маре, браво е! Само че... I am focused this bitch. Аре! Кил! Бела! Ужас. Фокусна, бе! Е, да, да, да! Майка ти газа, умря от реш. Нула ганко е, брат. Опа. Добре, човек! Как му с такъв тъпритарта е? Човек. Дойде га, аз умрех. Браво, направят са пляскат на да не казвам на какво, защото вече ми писна от такива. Не стига, че игранка ми даже ми се оправдава тук. Е, пич, и аз от джангъл ми играеш по-хубо си държа устата затворена. Защото аз от джангъл не знаем колко е добър. Бах му едното човек. Ганкнал ти е. Да, ганкнал ти е. Имаш късмет. Е, бе, жената тъпа. Не, човек, не им скача, бе, човек. Добре, това беше добра атака, ама на нас не трябва хелп от джангла, не може да се справим ни. Е, можем да има. Гледай, 240 и ми е супер, брат. Направо да ми няма. Какво правиш, бе? Кристия чукал ми. А, ето как се направи там, бах ти. Да, видя, видя. What the fuck was that? Букук, ганкни, букук, ганкни, букук, букук, ганкни, дете. Това тъпо дете е ясно. Гледай ме, да, видяхте как се направи там.
Беше много яко. Това... Брат... What the fuck? Добре, сега що не вземе да гаркне, а? Мамо, гаркни бе са като купел дак. Да, гледай под кода. Яде, яде. Виждам колко е тъпо е. Гай, ние се нуждаем, той ще иди на топа да го ева. Мати. Е, това е да си епичен. И то треш. Супер скилна ти е. Ами аз съм махам, брат. Аз някакво направя. Брат, кажи ми, какво да направя? Кажи ми, какво да направя просто. Гледай го, погледни го, бълния тъпа нагоре! Погледни го! Мале... Просто няма да коментирам. Добре, сега там ли ще стоиш, джангларе? Да ти съеми. Да, знам, че е все педерас, бъл. Мале, къде го изстрелях първи изстрел, бе? Първи изстрел го изстрелях някъде в небесата. Втори изстрел го уби. Найс. Бати жалката Вейн, брат. Като цяло Вейн е нищо, ама... О, ми пък мислиш. Виж го сега. Нали сте пермейда, Вейн, обарите? И аз ще умре. Да. И Вейна както винаги, що да не го късна. Къде ще ходим, казвай? Какво ще правим? Ще скачваме на треша, нали? Не! Вай... Викам Кейтли, не е тук. Не, бягай, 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 че то тук е! А, козички! Козички, пала! Отка, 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 отка. Е, умре! Арай, пич! А, така бе! Ето бе, всичко се уреди, бе, брат. Всичко се уреди, бе. Казах ти. Казах ти, че всичко ще се уреди най-накрая. Добре, че си пусна козичките, бац. Козичките, вуу, айре. По пътя, майна. По пътя. Дабъл. Изи. Изи, мен. Натка, напре си айта, ма. Много ме интересен този чемпион. Накрая ще взема да събирам за него. А, удари един път да мога да е стънна. Да. Да, определено за този стън говорех, но не уцелих. Това сега беше от моя грешка. Добре, ще бакна да си взема айтъма. И идвам. Пази ма от... Ай, ще взема ето един. Одай ето мазен трап тук. Мазен трап. Хубаво, аз бапам. Секунда. Въй, нямам търпение да изпробвам новия Infinity Edge. Това ще е мега мощно. Въй, какво прави тей Кейтлин? 95 фан. Вот. Как го фокусна? Какво направиха с тебе? Ей, сори, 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 сори. Ут, нали? Сега ще утни, нали? Ааа! Къв е тарт? Сползва се ута за толкова малко. Мъщията удари с бейсик. Това се... Няма коментирам просто. Писна ми от ретарди, ама... Ко? Ко да направим, бе? На тия е треш. Това дисконекна, това не му издържаха нервите, бърт. Това му издържат нервите, то с този ретардски джангъл и нервите няма му издържат. Ааа, нещо не успя. И трябваше да лефне, за да можеш да прикрие изруткото си лице. Нещо мързима да фа...
фокус на фарма, че като цяло тук само килове взимам. Не ми пука за фарма. Честно. Фарма изобщо не ми пука за фарма. А, хай. Фарма е просто едно нищо за мен. Тъй. Опа, за какво си познах кюто за толкова малко? Аз мисля, че ударя другия минимум, а ти го взе. Яла за дракон да не са. Ага. Хай! Умирай, тъпа вейн! Ми си казахме след... О! Та, кога е била тука, бе? Чакай! А, така, чека, браво, мерси! О, бягай! Са, що ни гони, бе? Ей, мърсен дракон! Махай са! Чакай малко! Чакай ви му арт тук! Те са бият, те бият по дракона, виж, че дракона го няма. Или дракона е фокуснал. Не! Аха, точно. Аре да се мъж! От пътя ми! Оп, да си стреляме последния. А, Кейтлин долу, Кейтлин долу. Ела тук, ама! Оооо, ше! Окей. Ама, брат! Ой! Ко? Не! Ах, стига, бе! What the fuck, бе? Леле, what the fuck? Бах, ти ретардите, брат, 5-2. Ние от кога влизаме 5-2, дай ни да правим така на вас. С целият тим тук. И тъпото ви както винаги 6-2. Сора, че викам като обезумявам. Просто това е нереално да ти скоча толкова много. Окей, айде на ми да сега да ги научим. Айде на ми. Орна, яла на ми да. Зарежи това бот, виж че това бот почти няма никой. Орн, приятелю. А, така, ела на ми да сега ще ги оправим. Ги опаткаме за... Тимфайт, да, браво, ясно. Супер скилнатото дете. Виж ли колко е, айде идвай тук да изкачаме. Или пускай козичките. Пусни козичките. Козички. И да я убиеш, пак ще направиш, добре. Аз нямам ут, ай, вече имам. Ма не я виждам. Да, найс. Ако го бях пуснал, ще го пусна на празно. Това яса е 11 лева. Мама. Треш, от кога си толкова скилнат ти, бе, пич? 7-4, ай на бота. Да остави Вейна да умира. Ще и ретата смачка. Ето пася на бота ще се окаже, че паня никой. Нали? И общо взето на празно ще отиде до там. Не, да взема линията с фан. Аз па линията. Окей. Чакай, ма! Давай. Изнасилвай това треш. За квото дръпна? Ще кажа, кой си я взел, остатък ще фък... Я не да я го бара, я. Ай... А, Вито в джунглата, човек! На ака ясно. Тая игра не съм точен с W. Браво е, защо спасяваш тая умрялата е? Човек... Това беше и на обско от моя страна. Не можа да оцеля Вейна. А, Вейна. Вито. Вейна. Ева тук ма. Кой не АФК? О, Кенена. Той момче слабо. Слабо развито дете. А, не, реконект ме, извиняй. Бацай, що нямам пари за нищо, бе. Чай да пукнем те, да ги манем тия трапове от тука. А, бър! За малко.
Какво ги е наредила тия трапове като някаква... като някаква тук хороша мина? Ай, мавай ги тия трапове, ма, дърто. Траповете мръсна. Вай, ясно за малко да умре. Къде отиваме? Това ви искаш да си направи базик с нея. Окей, колко е според тебе ще е дълъг стрим? Ами аз горе-долу вече две игри изиграх без тебе. Тебе майката мъжа. Опа, извинявам се. Не издържах, просто и тая ще го напсон като... Оле-ля. Юр стъпят. Не! Викам то, що не те дръпна. Той сигурно ударил меня умния. А, Вито е в храст. Ти докато стигни до мене. И сега гледаш ултвата, човек. Това е яко, че може ги блокираш някак. А, козички! О, браве! Ултвам. Бум, бич! Гаджа. Кеф има лута обаче, но як лут. Но яко изпипан лут. Между другото с наджин лута, но не можех да се справим, но напоследък горе-долу почнах да ги оцелвам. Ма и ти все пак го словно, нямаше къде да избяга. Ма тука е Вито, е! Ей, сори, човек. Ооо, ние ги направихме обаче! Къде? Е, не, защо? Що ли се стърна, бе? What the fuck, man? Ей, медиума. Не избягаха, човек. Окей, 8-4-4. Но аз съм сапорт. Да, знам, че съм сапорт. И какво като си сапорт? Може да вземеш някой екип. Норм на кейф, че можеш да се става за сапорт. Купи и... Добре, сега го купувам, само че... Не ми стигат мъните. Сега ще го апгрейдна след малко. Тук човек мързима да фарма, честно казвам, но гледам повече за фокуса на кюбата. Вито! Хайди! Ааа, мисля. Те убиха Вито. А, убиха и нашото джунглър Ясо. Блъсти ги, адка! О, майко ме. Добре. Няма ли още нещо? За мене, а! Много бързо блъка, бе. Човек, видя ли го това, бе? Дай би по дракона. Леле, как избяга. Бах ти изрода. Колко ми айтема? Ай, сега го купувам. Колко струва с апдейта? 2300. Малко става. Окей, бак. Или ай ще си взема... Топа, то ще ми вземе. Оф. Човек, още 300 ми трябва, ти ще си го взема, бе. Ще си взема направо Infinity Edge с апдейта, ма. Това тъпа нара ще го вземе. Не, вземи фарма. Тъпи човек. Я ми дай фарм, че той е мангал. Чай да взема така малко фарм да се апгрейд на якото Infinity.
19, 19, 22, 22 тук. Секунда. Добре, Иван! Много късно, за жалост. Мале, толкова ги дигна всичките! Мале, браве! Виж ги направите и без мен. Изложих се. Изложих се. Никаква демидж. Знаех си. Добре, тук интересно ми е защо далеч не направих никаква демидж. Чакай да бакна, им вече имам за това, за Infinity Rage. Сега ще направи... Искам да направя малко по-различен билд. Чакай. Ще го направя сега с Static Shift. Ще пробвам Static Shift, да ще заработи. На джина. Искам да видим, сега ще стане ли нещо. 423 AD. Окей. Купих Infinity вече. Много яко. Сега ще има бой. Това тук е. О! Като цяло... Ще избега. Мага, бе. А! Козички и хелпи! Къде там, бе? Ела на бота, ела на бота, ела на бота. Ще гледай, че ми е пушката. Бота, бота, бота! Бота, бота! Чай ти напиши в чата, ако искаш. Ехо, бота, бе! Ами, поне бяха на бота, докато... Ай, коминг, мен! Идвам, чакай. Ай, ясно, тук един луден беше избацал. Това ви е много гадно. Малко му да еба. Тъпо ви. Чакай малко. Ще сложа ларт, ако вземат нещо да бият оборон. А, как ти кажа го дължно ще, ей! Майко... Как го дължа? Да, нашто я са... Кулът? А, токен. Ако може да дойдеш тук, какво ще кажеш да дойдеш? Защото... Бя го страна, не, фак... Човек, кейт ли на удар се размина? Защо не умря кейт ли? Направи като със зеда, брат! Олд! Бум! Киес! Киес, мен! 12.48. Знаеш, че след тази игра ще спирам стрима, ще такова нещо, не ми се играе, виж. Малко ще почина, че днеска ми беше адски нервно, че едва дигнах зеда. Сори за което. Не гордо 2 часа стрим. Всъщност, да, може и повече да е. 4 игри точно изиграхме. А не му скача, изчакай ма дойде. Не е такова това. Това трешка го взех само от деня. Хайма, хайма. Е, как го взе тази, бе? Баци тази фулс атак спид. Ако няма го вземе. Аха, умри. Ясно бой на демиче. Окей. Бе!
Мале, ето флаш. Тим, абе, вата на ми да е хора. Нели сме от Team Solo Mid, все пак трябва да ходим само на Mid. Ара, пултваме. Оу, фак. Не! What the fuck? Fuck! White triple! Как ще измъкнеш така, ме пич? Видя ли бъде човек на колко се размина? Ай... Колко близко се размина? О! Ти мен ли даде фокусаш ме? Дърто! Та, знае ли с кой си има работа, бъд? С най-лудите. Дай и направи това, ако искаш. Ето па тоже дай. Ретардно ти е шен. Ай, бегай. Човек, аз ще бак да взема айтъм. Репорт бот Кайтлин. Що? Тя... Кейтлин има 200 фарм. Какво общо има с мен? Окей. И сега правя малко странен билд, ама там горе долу някаква демидж да тряска. Доволен аж съм. Сега идвам да знаеш къде си. Идвам, ма съм много далеч от тебе. Е батите по той ясо, хиопни му е. Иде тя бе ясото смуто ми. Това е да си жалко ясо. Идвам. А, убиха го. Бат се уж са премет, те не могат да се разбират в костата. Аз се обърни и разкажи играта му. А, така. Поста, а? Баси слабия съм. Не, не си слаб. Мен ма кефи га си пуснеш козичката и ако става. Размазам ги. Аз като си пуста моя лут. Мач каш бе. Играеш ли готова герой? Да. Но, това беше добро. Признавам. Бати и туката му върлих на това. Дай барона. Барона е жив. Що да не направим един барон? Добре ще ни дой. Едно лар ще сложа всеки случай, а те изнасят това нашия. Той ще остане. Не губи, изчакай малко. Кое? Не, защото тия вземат да дойдат. Ма ние май ще го вземем. Кейтлин! Бац, тия са тука! Ще ли го открадна? Те ще са крадливи чички. Бягай. Като цяло някак... Вън, убих някой човек! What the fuck? И пак си го взехме. И пак си го взехме, човек. Е, бати е нещото. Как мръднеш ти така, бе? Дабъл, кил за Вейн. Колко е Вейна, бе? Вейна е 15-5, аз съм 18-4. Добре.
А има ли Overwake? Топът 2 минути. Чай бак да си взема... Това идва. Имат ли нещо АП? Не, имат нещо. Добре. Какво да направим? Това ще му направим да бъде тръстър за последен айтъм. Я ми виж бил да горе да аз там измислям още някакви работи да добавям. Много, много... Не се сещам други работи да му добавя на билда. Та игра на фарма изобщо. Козички! Няма какво да направя, съжалявам. Мога само да кажа, да кажа кожичка. Вейн 15.5. Добре, ма Вейн, браво ма, браво ма, ти си цял изрод. Аз ще ви изчакам тук за Elder Drake да почваме. Та Вейн 400... Вътре фас имам повече момент спит от това. Как имам повече момент спит от това, бе? Та няма. Та... Изчезна човек. Докът беше на мида сега... Тотално е така. От нищото изчезна, от тя като тия, бе. Допарване нормалните явления. Виж ми билда. Добре. Ой! Викам ай ясно, край лутна. Как ще късна така? Ай лут! Набавам. Това са знаеш, че го взема. Опа. Точен съм. Добре, това май ще е до тука играта, като гледам, то имат само едно Кейтлин живо. Айде, значи тук е глупстиш. What the fuck? Няма, мърдане човек. Бамо, мамата. Козички! Добре, дами и господа, това ще е от стримчето, но забавлявахме се да имахме герои. Много добре. Като цяло, доста добър стрим. Само победи днеска. Много добър стрим. Да. Като цяло, много добре, наистина. Добър стрим, добър стрим. Надявам се да ви е харесал и ще се видим в следващия стрим. Чао, чао!